Казвам се Димитър Захариев и работя в IT сферата вече повече от 15 години. За тези 15 години смея да твърдя, че съм изминал целия път от сглобяване на компютърни системи до консултантската дейност. Работя като бизнес интелигенс консултант в местна българска компания. Това ми даде достъп до различни по вид и размер клиенти. Видях как работят нещата отвътре. Сблъсках се с доста сериозни предизвикателства. Сигурно всички сте чували термина DevOps. DevOps е начин на организиране на процесите в една компания. Разбира се, можем да организираме процесите по определен начин, но за да ги изпълним по съответния начин, трябват и инструменти. Именно инструментите за прилагане на DevOps практиките са основна цел на нашия модул DevOps, който включва DevOps Basics курс и DevOps Fundamentals. Материала в двата курса е организиран така, че започваме от образно казано кота 0, т.е. не е необходимо да имате опит като DevOps инженер, достатъчно да имате желание за развитие в тази сфера. В рамките на DevOps Basics ще започнем с наистина базови неща от типичната DevOps дейност или практика. Ще се запознаем с контейнери, ще се запознаем с средства за автоматизиране на процесите по създаване и конфигуриране на машини и контейнери. Ще се запознаем с инструменти за наблюдение на инфраструктурата и други. В рамките на DevOps Fundamentals ще стъпим на това, което сме научили в първия курс, върху фундамента, който сме създали, и ще добавим сложни, нека да ги наречем инструменти от второ ниво. Някои от тях са Kubernetes, Elasticsearch, Stack, Terraform, Packer и други. Модулът DevOps ще ви осигури възможност да придобиете знания и умения, които ще ви осигурят по-лесно вписване в изградена или изграждаща се DevOps среда. Нещо повече, с придобитите знания и умения ще имате възможност именно вие да бъдете проводник на DevOps практиките на вашето работно място. Очакваме ви!